кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. През почивните дни на булевард Свобода в лентата посока изхода на град Сандански е възникнала авария на водопроводната мрежа. Това не е първата авария, на която Димитър Димитров, като временно изпълняващ длъжността управител на УВЕКС ЕООД, реагира заедно с екипите си за времето, в което е на тази позиция. Ето какво още разказа той за аварията пред нас. Получихме сигнал за авария на 2 вечерта към 11 часа дежурния екип ме уведоми, че имаме авария на водопровода, който води от средна зона към резервуар ниска зона и захранва по трасето съответните квартали. Водоподаването беше предоставено на час от града. Даже пред мен е още заявката, на която са ми дали. Това е от културния дом, улица Стефан Карчев, улица Георги Казепов, Борис Сарапов, Арда и булевард Свобода. Нали, ограничихме в колкото е възможно в по-малка част от града, нали, да може да направим отсек на около аварията. Това бяха, нали, улиците, които останаха без водоподаване. Спряхме водоподаването, понеже беше в късния час и не можехме да извършим ремонтните работи, тъй като водопровода е доста голям и етернитова тръба Фи-300. Направихме подготовка същевременно през, нали, късните часове, нали, през нощта, да се подготвят тръби и всичко, което е необходимо. Сутринта рано екипа беше на терен в 7 часа. Започнахме изкопните работи, откри се аварията. Бързичко, нали, за нас се струва така, нали, като знаем какво естество е работата, нали, че доста бързо успя екипа да свърши работата. В 2 часа беше възстановено водоподаването на тези улици, които споменах, и съответно останаха недовършителните работи сега да се отстрани уличното платно, да се ремонтира. И това е, нали, което мога да кажа за, съответно, за аварията, която се беше получила. Към момента казвате, че аварията е напълно отстранена, но има ли все пак някаква опасност това да се повтори? Разбира се, опасността съществува абсолютно навсякъде, нали, да се получат такива аварии. Ние не можем да кажем кога и къде ще се случи, нали, даден водопровод да аварира. Просто, когато се случи, реагираме и отстраняваме съответно самата авария. Амортизираната мрежа ли е основният проблем за тези аварии или има и нещо друго, което по някакъв начин оказва влияние? Ими, амортизираната мрежа е основният проблем. Водопроводите са много стари и аварират. Това е основният проблем. Нали, винаги може да се случи повреда, дето се казва и на нов водопровод, но тук основното е заради остарялата амортизирана мрежа. В момента продължава и подмяната на водопроводната мрежа на улица Даскал Козарев, на която за последните няколко месеца са се случили 9 аварии. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.